94,5. Радио София. Гласът на столицата. Радио София. Добро утро, Мартен. Здравейте. Говорим си от началото на седмицата. Открихме темата за велолейте, а пък ти се намираш днес в гореща точка в парка с сериозни събеседници. Разбира се, с сериозни събеседници. Тук вече при мен е Петя Георгиева, която, припомням на нашите слушатели, на 25 януари се свърза с нас с един сигнал, който е притеснил нея. Разбира се, тя само след малко ще разкаже малко повече за него, за да припомним и на слушателите. Също така, тук при нас малко по-късно ще бъде Милена Васева от Общинско предприятие Паркови градини, от Зелена София, Лица Панайотова, която ще представи и проектите, които са разгледани именно поради тези проблеми, които се предизвикват, преминаването на велосипедисти и карането на колела в парковете. Също така и от Велоеволюция ще имаме събеседници и на финал, разбира се, това обаче ще продължи в предаването Радио Кафе. Там пък ще говорим и с Спаси София. Андрей Зогравски ще бъде наш гост малко по-късно. Така че сега започваме с Петя Георгиева. Здравейте, добро утро, как сте? Здравейте, добро утро, благодаря, добре. Разкажете на нашите слушатели, да припомним, какво ви притесни, какъв беше проблема, заради който потърсихте и Радио София. Аз съм чест посетител на парка. И като такъв предполагам, че всеки посетител на парка забелязва проблема, но мен прави впечатление като чест посетител, че това се разраства все повече. В частите на парка, които са зад реката, където се използва естествения склон, тинейджери основно практикуват такова екстремно каране, му казвам аз, като много често те излизат с много висока скорост на алеите, пешеходните алеи. Там, където са майките с деца. Там, където минават всички пешеходци. Да. Сега те, децата си копаят там, правят си препятствия, което е много похвално тяхната активност. Проблема е, че се създават предпоставки за инциденти и мен ми се иска, ако може проблема се реши преди да се случи такъв инцидент, защото е въпрос на време за мен. Това е едно от основните притеснения. Това ми е притеснение. Още повече парка забелязвам, че от година на година все повече е все по-посещаван. Това може да се обясни с застрояването, появяването на нови граждани, които идват да. По този начин тук опасността се увеличава. Да. Колкото повече хора, толкова повече проблеми. Както казвате, вие сте буквално на метри от парка живеете. Да. Имате много сериозно наблюдение. Всеки ден почти може би сте тук. Освен този проблем с това екстремно спускане, как ви се струва придвижването на самите велосипедисти в парка, по по-големите алеи, там където вече е споделено преминаването? Проблем е. Аз още преди да бъда чак толкова населен, да го кажем, парка, съм имала не една случка или съм ставала свидетел на такива случаи. Била съм свидетел на блъснато дете от велосипедист. Виждала съм сблъсък между двама велосипедисти. Какви ли не случки? Има безброй такива. И е проблем, защото е абсолютен хаос. Придвижването, те не са само велосипеди, те са и тротинетки, кучета, деца, тичат навсякъде. Може би е редно и в тези по-големите алеи също да има някаква регулация откъде да се движат колелета. Нямам представа. Тук точно исках да ви попитам. Исках да ви попитам всъщност според вас като гражданин, вашата позиция, какви могат да бъдат решенията конкретно за парка? Ние малко по-късно ще си говорим и за велолейте в цялост в София, какви са плановете, но тук в парка има ли варианти, в които определени трасета, определени алеи да бъдат изцяло или частично обособени за преминаване точно на тези велосипедисти, които ползват парка като място, където е по-спокойно, където преминават, за да стигнат или до работното си място, или до където са тръгнали. Аз не знам дали аз съм човека, който може да го каже, защото при всички случаи трябва някакво експертно обследване на района и да се прецени откъде е редно, какво е редно, малко за да е удобно по-късно на всички. Експертите ще си кажат, да, за да е удобно на всички, но на мен ми се струва, че трябва да има някакво решение, особено по големите алеи. Не знам,
може би да бъдат разделени на две. От едната страна се придвижат едните, от другата колелетата, примерно, от другата пешеходците. Не знам, конкретно за младежите, които карат, може би трябва да бъде обособена някаква зона, в не която знам, това в която пешеходците караме, да са предупредени, за да не минават оттам, или някакъв такъв начин. Или да, и самите съоръжения всъщност да бъдат обезопасени, защото аз не съм убедена, че и за тях е много безопасно този начин на каране. Не знам. При всички случаи не искам да бъде забранено, защото е изключително похвална тяхната активност, така че проблема трябва да се решава в посока урегулиране, за да е удобно на всички. Само след малко ще тук при нас ще дойдат и специалистите, за да кажат те пък на какво мнение са, какво до момента са събрали като информация, за да намерим и да потърсим решение на вашия проблем и да подобрим средата, в която живеем. Петя Георгиева, благодаря ви за това, че бяхте тук днес. И аз ви благодаря много, че се ангажирахте с въпрос. А ние сега продължаваме с музика, скъпи слушатели, след което ще продължим разговора с Милена Васева. Соло Росо, слушаме с едно фънки изпълнение, което се казва Turn Around. Вие сте в ефир на Радио София. Градусите в столицата са 3. В момента искаше ни се да са много повече, защото днес е първото ни изнесено студио и то се намира в Южния парк. Но въпреки градусите, нас нищо не може да ни бутне. Божидар Янев продължава да бъде там с един специален събеседник сега, който е представител на Столична община. Божидар, чуваме ли се? Да, разбира се, и наистина се справяме добре тук, въпреки че температурите са почти минусови. Тук вече при мен е Милена Васева от Общинско предприятие Паркови и градски градини. Здравейте! Здравейте! Преди, когато Петя Георгиева се свърза с нас за конкретният проблем, ние потърсихме и становището на район Триадица. Те ни отговориха с писмено становище, в което се пише, че те изцяло подкрепят искането на, както на гражданите, така и на неправителните организации като Велоеволюция, които малко по-късно ще бъдат наши гости тук, за обособяване на споделени алеи, за придвижване на хора с велосипеди и тротинетки в Южния парк. Основна грижа на районната администрация в случая е подобряване на безопасността както на пешеходците, така и на велосипедистите. Южният парк се стопанисва от дирекция Зелени системи, а проектирането и изграждането на велоалеи се осъществява от Столична община. Именно поради тази причина, защото самото становище продължава още малко, вие сте тук в лицето на хората, които се грижат и управляват парка. Кажете, чухте вече какъв е конкретният проблем, какви могат да бъдат решенията? Мен, между другото, ме вълнува и да погледна от страна на природата. Дали тези трасета, които децата са изградили, по някакъв начин, защото знаем, че всички паркове, аз съм от квартал Надежда, в Северен парк също го има, да. И когато бях малък, и аз съм ги правил тези неща, вредят ли по някакъв начин на самата среда? Не. Аз пък живея до Борисова градина и при нас към Ловния парк също има изградени от много години. Те си ги развиват. Тези младежи наистина са си обособили през годините тези пространства почти като свои си ги възприемат. Правили сме си срещи с тях и тук включително в Южния парк, тъй като така е имало периодично сигнали, хора се оплакват, нали, какви са тия младежи, имат ли право, това всичко законно ли е. И ние даже в годините имало случаи, когато заравнявали сме, махали сме, но те така или иначе пак си ги изграждат. Времето е показало, че тези пространства, явно тези младежи имат нужда да си ги правят. На никой не вредят на зелените площи на природата в този смисъл, но все пак има едно на места специално, се получават едни конфликтни точки между преминаващите хора и каращите велосипеди. По-скоро това смятаме, че трябва по някакъв начин във времето да се урегулира. А тези пространства, те вече са почнали да внасят проекти в направление архитектура и градоустройство, където те искат да си ги узаконят. Дори общите устройствените планове почват да бъдат да залягат като такива пространства, тъй като обикновено първо се прави един анализ на съществуващата обстановка на средата, преди тя да бъде по-детайлно изпроектирана. Така че тези пространства, както вие в Северен парк, нали сте живели, правили сте ги в Борисова градина, в Южен парк, ние трябва да се съобразиме, че те си ги има. За да ги има, значи си има. Да, за да си ги има, явно си има някаква потребност да ги има. Въпросът е как да бъдат под някаква форма. Тяхната идея, вие след като сте ги правили, знаете, те са постоянно
се променят. Те си ги променят, изграждат трасенцата. Да, така че те даже явно това е част от удоволствието, нали, на тези млади хора, които те да си участват в изграждането. Аз даже като пък ландшафтен архитект съм им се възхищавал какви строителни умения влагат в това нещо. Наистина са много креативни и наистина и страхотни спортни умения, макар че аз съм изключително страхлива към такива екстремни изяви, но им се възхищавам искрено. Единствено, наистина, както и гражданката каза, но и тя самата е на това мнение. Не е въпросът да им забраниме. Въпросът е да има някаква регулация. Ние сме си правили тук с колегите. Никой не ни е давал такова задание, просто сме си искали срещи. Там по-големите от тях, които са по-ветераните, които обикновено са на 20 няколко години, те са по-активните, които са внасяли такива проекти и са казвали, да, наистина по-малките понякога път създават такава предпоставка за опасност и за себе си и за околните, защото изграждат едни скокчета на места, където като изкочи велосипедиста, скача на алея, където няма видимост отдалеч. Няма как нито пешеходеца повечето да го види, нито той да види. Да, в повечето случаи има един, който пази. Но, да. но при понякога по-малките. Значи това е истината, че става много рядко явно. Те наистина си имат вътрешна изградена някаква култура и се обучават един друг как да се случват нещата. Даже това сме си мислили във времето и така сме, когато правихме разговори с тях, да по някакъв начин да си регламентираме, че някой от тях ще поеме някаква отговорност, нали, не като те имат такова желание да си, нали, техния спорт, така да наречем, то си е вид спорт. Очевидно. Да го регулират, те да ни казват, вижте тук това е опасно и ние сме за, махнете го. Нали, да не е на някакви стихийни, нали, сега някой решава. Да има някаква комуникация, така да се каже, между гражданските такъв тип, дори неформални организации. Те са си се организирали и си съществуват и хората, които тук стопанисваме, урегулираме, управляваме под някаква форма, сме представители, да кажем, на общината. Само след малко ще хвърлим така поглед върху по-големия план. И Елица Панайотова от Зелена София ще бъде тук при нас. Но сега конкретно да ви попитам, може ли, има ли вариант в случая тук в Южния парк, това трасе, което е изградено, разбрахме, че трябва да бъде разписано в подробно устройствен план на парка, също да бъде нанесено като такова трасе, но има ли вариант, докато се случи това, по някакъв начин частта, в която велосипедистите излизат, вие от паркови градини да обезопасите? Значи това, което бихме могли да правим е точно ето тези, които се вижда, че са опасни скопчета, да бъдат махани или да се слагат, ето и с Елица Панайотова говорихме, има и хора, които примерно не познават парка, стъпват, нали, може да минеш през парка без да го познаваш. Да, да. За някаква сигнатура. Преди време ние правихме по настилката дори хоризонтална маркировка го наричаме. Това пак не е нещо официално, колкото да ти насочва вниманието, че тук е някаква такава зона, в която трябва да се движиш с малко по-повишено внимание. Това би могло да се направи, правили сме го, слагали сме и някакви табели. Нали, това е нещо, което трябва да се поддържа във времето. Те се чупат табелите и изхабява се маркировката. Сега по отношение, понеже се коментираше и хората, трябва ли да се вкарат велотрасета в парковете? Това е много спорен въпрос. Всъщност въобще не е толкова лесно, както хората си представят. И даже когато направихме проучване и непредставително, аз тук си го носа, даже си го изнамерих на майки, една организация има, която за безопасност на детските площадки са доста активни, много интелигентни жени. И те се разделят на две крайно противоположни мнения. Някои искат регулация, някои казват, не, искаме си свободно движение в парковете, защото имаше дали в определени дни и часове да е забранено за колелета в определени зони. По принцип, повечето хора не си дават сметка, че разчертали се велоалея в парка, това е вкарване на транспортно трасе в парк. Тоест, това най-вероятно ще създаде напрежение и конфликти много повече, отколкото ако не се разчертава трасе. Тъй като имаш обвинения, нали, вие не искате да го направите, нали, едва ли не сте, нали, като нямате отношение. Не, не е така. По-скоро, когато започнеш много да анализираш и да питаш и да фактически как законово съдат нещата, има ли алея, пешеходеца или детето, велоалея, стъпи, значи велосипедиста, той това все едно е път, който да, е вкара. Да, той за него, той го счита като вече предимство. Точно така. А пък споделено пространство, другото, което е, пак е, то пак не решава. То е споделен. То така или иначе в момента си е споделен.
реално. Само след малко... Като ползване. Да. Така че ние тогава инициирахме, от няколко месеца работиме, една неформална, по-скоро група, която хора се интересуваме за проблема, се срещахме още през зимата с Вело Еволюция, с Елица Панайотова от програма, проекта за Зелена София като координатор, с кмета на Надежда за Северен парк. Той също, да, там понеже сме... Зелен коридор. Точно така, така. Понеже той го интересуваше също темата и тогава казах, хайде елайте на тази среща да си поговорим какви са проблемите, как да анализираме ситуацията и да помислиме да урегулираме по някакъв начин в парковете, но да бъде такава регулация, че да не навреди, да не ограничи. Да не ограничи ползването, защото все пак карането на колело е нещо прекрасно в парка. И да не е ние сега в един момент да кажем, забраняваме, нали? С цел да е по... Все пак инциденти се случват изключително рядко. Повечето хора са си много внимателни. Дори когато слагахме тези знаци за повишено внимание, някои хора коментираха, че те хората си карат много внимателно. Ми то в крайна сметка пък, нали, то си е до самосъзнание. И после и самите майки, ами те, тинейджърите, тези малките са най-опасни. Защото те хем имат някакви умения, хем още нямат съзнанието, нали? Да, играем се, да дивеем се, да. Да пазят себе си или околни. Така че тук е по-скоро до някакво и наше възпитание да се говори. Това е чудесно, че правите това предаване. Хората да говориме, че ние трябва да се съобразяваме един с друг. Каквото, не е въпрос да си правим някакви рестрикции, защото после кой ще ги и контролира, а и необходими ли са? Да, в случая това е днеска питане. Си пешеходец, утре си велосипедист. Защо след трябва се да... На автомобил, така. Ми разбира се, или имаш малко дете днес, то утре ще пораснеш, иска да кара колело. Искаш ли после пък то да бъде ограничено? Всеки да си зададе въпроса, че ние си променяме и дори, нали, като групи ползватели на тия общи наши пространства, първото и най-важно е да се уважаваме един друг и да се пазиме. Запазвам точно това, което казвате вие сега. Само след малко ще, както казах, при нас ще дойде и Елица Панайотова от Зелена София, която ще даде картината за по-големия мащаб на това как се изграждат велоалеи в цяла София. Да, да, наистина искаше 15 градуса. Тук не е за мъже, потвърждавам го около мен, но пък има дами, които търпят на студено време. Вече и Елица Панайотова от Зелена София е при нас, заедно с Милена Васева. Продължаваме нашия разговор за това как могат да бъдат обособени, има ли такъв вариант да бъдат обособени велотрасета в парковете и всъщност каква е по-общата картина. Вие сте направили едно много по-обстойно обследване на проблема. Какво може да споделите на нас? Обследването, което направихме, е съвместно с колегите от София План. И в продължение на няколко месеца архитект-урбанист също е обходил трите парка: Борисова градина, Южен парк и Северен парк, точно за да може да се видят какви са различните начини на каране на колело, кои са зоните, конфликтните точки. И да може да се на базата на този анализ вече да се предложат решения. Трите парка са много различни, т.е. няма един подход и няма как да има едно стандартно решение. Различно разположение, хора, които точно така, използват. Точно така, по различен начин също го използват хората. Примерно най-голямото транспортно преминаване или ползването на велосипед за придвижване през парка се случва в Борисова градина. Там е най-големия транзит велосипеден. Южния парк има също такъв транзит, примерно Северния парк няма никакъв. Там е по-скоро рекреационно каране, да, на велосипед е и екстремните, да, да, скокчета. Той е по-страни. Екстремните и рекреационното присъстват и в Южен парк и в Борисова градина. Но са различни наистина проблемите или поне различни са зоните и има начин как, разбира се, да се реши проблема на места с обособяване на зоните, в които има екстремно каране на колело, които децата си ги поддържат, правят си скокчета, но много от пешеходците не знаят, че това е резервирана такава територия. Зона. Точно така, да. На мен също ми се е случило, като се разхождам в парковете, изведнъж да попадна в такава зона и да чуя от високо как някой се спуска. Казва, госпожо! Така че, да, и е много важно те да са добре обозначени, за да може и пешеходците да знаят, че това са зони, в които трябва да имат повишено внимание, и също и децата, които карат там, трябва да знаят, че
Когато излизат от тази територия, ако излизат на скорост от нея, могат да ударят някого. Тоест, посочили сме също конфликтните точки и зоните, където може да се получи такъв конфликт и да има сблъсък и да има инциденти, и на базата на този анализ сега трябва да бъдат подготвени конкретни предложения и решения как да се регламентира различното ползване на колело в парка и различните зони. В предварителен разговор ние точно това говорихме, че сега започва и активният сезон. Това обследване ще продължи. Кога да очакваме едно по-голямо обществено обсъждане, защото и това ще се случи, когато хората вече ще имат възможностите да споделят своя опит, така да го кажем. Идеята ни е това обществено обсъждане да почне още тази година и пролета и лятото, защото много е важно този анализ, който е направен и сега ще го разгледат и другите експерти на Столична община, след което да бъде обсъден както с велоеволюция, с които вие ще говорите след малко, така и с гражданите, които най-активно обитават конкретните паркове, за които сега говорим, за да може да се намери наистина добро работещо решение и да се намалят тези конфликти и инциденти. Това е най-съществено. Казахме зелен коридор, този, който от Северен парк, също така зеления кръг, който така в план проект да се бъде изграден около цялата столица, който ще свързва почти всички паркове, почти всички градини, тук и към госпожа Васева, за онзи пилотен проект, който ми споделихте в Борисова градина. Там ще има така проба за обособено трасе, което ще е за велосипедисти. Точно, той ще бъде ли част и от този зелен коридор, който ще бъде в бъдеще също така, към госпожа Панайотова? Зеления кръг е една идея, която се роди преди няколко, мисля, че 2 години от колеги-архитекти, които работят и в чужбина, и те представих този проект пред общината. И той наистина на всички се хареса, защото е наистина прекрасна идеята. Част от това трасе, вие знаете, че вече има подробен устройствен план. И е собственост на общината. Точно така. И предстои това да е първото трасе от този ринг, който да се реализира. Като да, този ринг, едно, че дава възможност да направиш обиколка пешеходно или велосипедно и София, също така връзва и голяма част от парковете. И сега специално трасето, пилотния проект, който и госпожа Васева ще спомене за него през Борисова градина, не е конкретно вързан точно с зеления ринг, но е вързан с темата, която ние разглеждаме, как парковете активно и регламентирано да участват в транспортната схема на града, защото те са транспортен коридор за пешеходци и велосипедисти и това би трябвало да се регламентира, така че да бъде отново по-ясно, по-безопасно и по-удобно за всички, които ги ползват. Госпожо Васева, къде ще бъде това трасе? Това трасе е Борисова градина от квартал Изток, улица Незабравка, като се тръгне по... Има една основна централна асфалтова алея, която води към подлеза на... Има един пешеходен подлез под булевард Яворов и продължава покрай стадионите, покрай първо Мария Луиза. Мария Луиза басейна. Басейна Мария Луиза се пада отдясно на тази алея и се продължава покрай ЦСКА и се стига до Спортна София. Оттам вече да се излезе покрай метростанция стадион Васил Левски, се обвързва с велоалеята на булевард Евлоги Георгиев. Тоест, това е едно от най-натоварените трасета. По принцип и вело, и дори и пешеходно. То е една много добра транзитна връзка, която анализа също показва, че е една от най-основните. Смятахме тогава, когато се срещахме различните експерти, че е хубаво някъде да започнем, да се опитаме да дадем предложения конкретни, след обсъждания, разбира се. И затова като пилотно. Другото, което го прави подходящо, че там и настилката е в добро състояние, тъй като все пак и това има значение за обособяване на едно велотрасе, за да не правиме, нали, за да не правиме някакви абсурдни неща, там през дупки да ги заобикаляме или нещо такова, все пак не насякъде настилката е в перфектно състояние, така че ще гледаме даже това пък ние като поддържащо, самия анализ, да, който много професионално е направен. Това е една чудесна, той вече до голяма степен за тези три парка може да се каже, че голяма част е свършена, 50 страници с карти, с всичко, с функционално зониране, конфликтни точки, предложения, даже въпроси за по-нататък какво да се доизясни. И качество на настилките, точно така, на настилките.
последната точка, аз това си носим, защото той буквално преди 2-3 дена колегите го изпратиха, нали? Вече да, завършен, вече е за обсъждане. Миналата седмица направихме с колегите, с Димитър Данчев, директора на Зелена система и директора на управление анализ на движението. По този пилотен участък направихме пешеходно преминаване в петък, обиколихме, за да го видим така наживо, нали, дет се казва, с точно и тези, нали, едно анализ, за да видиш, но и да се види на място как се седат нещата, като вече плана ни е да се разработят няколко варианта, които да предложиме за обсъждане и така да стартираме по от някъде да започнем. Някъде, да, важно да, просто да се стартираме, защото ние не можем да изчакаме всичко да бъде перфектно, навсякъде на стилките, целия, нали, всички велосипедни връзки и транспортни, които всъщност повечето, като, които ползват такъв транспорт, всъщност ги вълнуват транспортно. Сега нас конкретно, аз, нали, като човек, който с парковете се занимава, нали, тук наблягам на тази тема. Но така трябва да мине през обсъждане от някъде да се започне. Разбира се. На финал, просто защото минавам всеки ден оттам, вие казахте, че от Борисовата градина ще хване по Евой Христо Георгиев, да, велоалеята. Точно там е и метростанция Васил Левски, да, където много хора всеки ден използват, влизат и излизат от метростанцията, просто защото и на мен ми е направило впечатление. Ще има ли точно определена маркировка къде са велосипедистите, къде са пешеходците, защото точно там наистина се получава този конфликт. Този проект трябва това да засегне. Точно това трябва да засегне. Там ще имаме един малък участък, който и не е с добра настилка, точно от Спортна София до метростанцията, но той пък бъдещия проект да го предвижда. Ние вече пък и като поддържащата фирма, обикновено аз дори и за тук, за Южен парк и за Борисова, точно ремонтите на тези настилки съм си ги, нали, винаги съм им наблягала на колегите и те сме се съобразявали къде предвиждаме в бъдеще велотрасе да бъде приоритетно. Защото това си е важно, защото пешеходно можеш да минеш и през по-неравна настилка. Но да, там, където виждаш, че хората ползват с велосипеди, е малко по-важно да бъде настилката както трябва. Госпожо Панайотова, и вие искахте нещо да кажете? Да, исках само да добавя, че специално за този участък от НДК до Орлов мост в момента има разработено и решение за наземно преминаване велосипедно. Тоест, знаете, че в момента велоалеята, която е изградена по канала, на места минава през подлези. Има предложение и проект, който сега трябва да се обсъди, за наземно преминаване на велосипедистите със съответната маркировка, и това също ще бъде съобразено, като се прави конкретната връзка при станцията на метрото при стадиона с тази промяна на велоалеята. Тук ще бъде ли поправена и настилката, защото там много велосипедисти са ни писали, че заради плочките не е много приятно, защото там цялата велоалея е на плочки, не е на асфалт, не е по Евлогия Христо Георгиев по канала. Ами там, да, предполагам, че когато се правят и тези наземни връзки, ще бъде направен и ремонт. Не мога да ви кажа, съжалявам, не съм още века. За унипа важа, че не се одобрява. Той е като бетонови плочки, но те са в добро състояние, колко аз пък съм преминавала. Говорим за плочите, които са цялата велоалея от НДК до Орлов мост, която е по канала. Тя е на плочи. На плочи. Което някои велосипедисти не споделят, че е най-приятната настилка. Разбира се, това ще изкоментираме и с велоеволюция. Така че искам да ви благодаря за отделеното време. Надявам се да сме дали по-ясна картина и на нашите слушатели, на всички граждани, които се интересуват и се придвижат с велосипеди, а не само пешеходците също така. Първо да кажем, че не трябва да си пречим един на други, да се уважаваме също така, и да постигаме напредък в развитието на нашия град. Отново благодаря Елица Панайотова от Зелена София и Милена Васева от Паркови градини, директор. Така че можете всички наши слушатели да ни пишете въпроси допълнителни, ние отново ще ги съотнесем, защото и за тях е важно информацията от нас, гражданите, какво искаме, как могат да се случат неща, защото всеки може да даде една по-добра идея. Мартен, към теб, за да сложим и край на Събуди си София. 94,5. Радио София. Гласът на столицата.